До края на тази седмица се очаква поредната партида ваксини да пристигне в аптеките и кабинетите на личните лекари. Предвидени са 70 000 за свободния пазар, а 180 000 са за личните лекари. Оказва се обаче, че ваксините няма да стигнат за всички. На няколко места. Бях тук всеки ден минавам. И сега пореден път пак да видя дали не са получили случайно. Особено ние по-възрастните, дето сме по-уязвими. Говорят, че при личните лекари щяло да има, но до сега не е имало и те казват, че няма да има. Валентина Москова е управител на столична аптека и разказва, че тази година търсенето е в пъти по-голямо, а количествата крайно недостатъчни. Пациентите постоянно питат за ваксини, притеснени са, но трябва да предупредиме, че ваксината не предпазва от COVID. А от Асоциацията на собствениците на аптеки смятат, че ситуацията е такава заради голямото количество заделени ваксини за персонала на лечебните заведения. Според тях това е логично, но води до недостиг в аптеките. Дистрибуторите ни дават това, което има. Общо взето, а то в момента не е 70 000, както очаква. И всъщност оттам идва проблем, че всички очаквахме едни количества, поне колкото миналата година, а се получават в десетки пъти по-малко. Ще дойдат 5 ваксини или 10 или 15. Оказва се, че въпреки новите количества, опашки ще има, както в аптеките, така и в кабинетите на общо практикуващите лекари.